От известно време използвам комплекта Стимулира и растежа на Маскулино. И понеже виждам резултат, реших да го проследя заедно с вас. Свалих брадата си до това ниво, за да мога да ролирам с акцент върху празните места. Целта ми е да сгъстя брадата си, като ще снимам процеса през целия месец. Ден 16 и искам да ви покажа само резултатите до момента. Както виждам, ето тук е останало съвсем малко празно, но вече виждам нови косъмчета и почти дупката се скрива изцяло. Също така е тук надолу по мустака виждам нови косъмчета, нищо даже, че съм оформил брадата и съм ги скъсил. Резултатите за момента супер много ми харесват. Нямам търпение, честно казвам, да стане вече ден 30 и да видим какъв ще е финалният резултат. Ето и брадата ми на ден 30 от ползването на комплекта. За мен резултата е повече от видим. Може да го тествате и вие.